най-ценният урок от живота, това е факта, че човек трябва да бъде добър. Тази доброта, тази искреност към всички останали хора, заобикалящи, приятели, роднини, към колеги, които във всички случаи са единомишленици. Това е нещото, което аз винаги съм се стремял отвътре, без така някакво особено насилие, бих казал, да осъществявам, защото човек трябва да бъде добър. Когато човек е добър, тогава му се връща двойно и тройно. За радост, най-трудните неща съм успяла да ги преодолявам, и то с помощта на хората около мен, родини и приятели. Това са хора, които винаги са помагали в тежки моменти. Всеки има тежки моменти в живота. Важното е по какъв начин ще успее да излезе от тези ситуации. Така че в крайен случай вече всичко да бъде така, както се казва, с добър край, щастлив край, с хепи енд, но разбира се, с помощта на хората, които са около мен, на които искрено благодаря, тъй като те заслужават това, те са ме подкрепили и предполагам, че винаги ще бъде така, защото това е взаимно.